3, 2, 1, ataka! Колко време отнес създаването на този Кознак? Около 4 часа и 8 човека, които го произведах. Добър екип, качествени материали и да не забравят щипката любов. Ами очакваме да е сладък и да е вкусен. Кознака отразява плодородие, здраво семейство и весели празници. Ами да бъдем мирни, добри, да имаме уют в къщи и любов. Вие защо решихте да отделите от вашето време, за да раздавате Кознак в центъра на Пловдив? Ами ще получим много усмивки от хората, мисля, че това е най-важното. Смятаме, че ще бъде нещо много интересно, хубаво и приятно преживяване.